Здравейте на всички в една красива октомврийска вечер в най-красивата сграда, най-красивото място, най-одухотвореното в Стара Загора, и това е Държавна опера Стара Загора. На едно красиво събитие, с което започва седмицата. И за нас от операта в Стара Загора е чест откриването на тази изложба. Всички тук, които не сме много, но не сме и малко, сме специални хора със специално отношение към творчеството на Снежана Генева, което оцени дори директора на операта, господин Драганов, още само от нейния каталог, и реши да направим тази изложба тук. Приемете в началото неговите извинения, но операта имаше много вълнуващо гостуване в Сараево и са пътували много дълго тази вечер и са се прибрали сутринта музиканти, ръководство. Там сме се представили разкошно с реквием от Моцарт. Така че за това няма да може да бъде тук господин Драганов. Аз съм негов представител, работя в отдел връзки с обществеността на операта. И наистина е много голяма чест, много голямо удоволствие още в петък да видя как операта се разглавява с тази изложба и е още по-красиво, още по-цветна, грейнала. Ще се радваме за сега до първите дни на фестивала за оперно и балетно изкуство, който започва от другия месец. А хората, които идват на опера, ще могат да оценят още този четвъртък, понеже имаме красив симфоничен концерт. И всички, които заповядат на него, ще я разгледат много. И мисля, че ще бъдат много радостни и щастливи. Госпожо Генева, не да ви се извиня, но за първи път гостувате в операта. Приемете това, че сме тук по-маничко, защото все още не ви познават хората, но още в четвъртък ще ви разберат, когато дойдат нашите зрители. И ще разберат специалното послание на картините ви и съм сигурна, че ще бъдат магиосни. И сега с тези мои кратички думи ви давам на вас думата да ни разкажете как се чувствате тук тази вечер, доволна ли сте, как усещате енергията, мислите ли, че всичко ще бъде наред? Заповядайте. Уважаеми гости, приятели, позволете ми да ви благодаря, че уважихте с присъствието си тук тази вечер. Най-напред искам да благодаря на директора на Държавна опера Стара Загора, господин Драган, на госпожа Кисьова, за сътрудничеството на целия екип на операта, защото бяха много гостоприемни, много ни задействаха да подредиме картините, защото ми са доста картини. И с такова удоволствие работих с всички тях. Сега най-напред обичам да го казвам и сега ще го кажа, че на всеки художник е много трудно да обяснява това, което е нарисувал, защото картините са моя коментар, моето усещане за света и преживяването, които аз нося. И за това картините ще говорят, това една ще бъде по-кратичка. И живеем всички в момента в едно толкова бурно време на различни страсти. И единственият начин, по който аз мога да реагирам на всичко това, са моите картини. Чрез тях аз искам да наложа на себе си и на хората като това, всички, които ги гледат, вътрешната хармония, с които мисля, че е невъзможно да продължим да съществуваме. Обичам да работя с всички цветове, не за ръководни цветовете. И това нещо аз се научих в моя град Батак, от опите, където предполагам сте ходили по-голяма част от вас или всички, когато на пролет цъфнат тези красиви поляни, цветовете не си пречат. Те си толкова красиво и великолепно стоят и оттам, аз от дете всъщност съм израсла там и не се страхувам от цветовете, да го кажа. А пък и нещо друго знам, че когато човек обожава природата, тя винаги му дава верния отговор.
Сега това, което виждате картини тук, са крайния продукт. Другото, което е скрито в душата на Твореца, то е творческия процес. Той е като вихър, като вулкан, като буря, като океан и не може да се разкаже за това. Не може, просто не може. И затова по-добре да оставя предимите да говорят вместо мен. И още нещо ми се иска да ви кажа. Има една прекрасна мисъл на Салвадор Дали, която аз много харесвам. Той казва така: не ме е страх от съвършенството, защото знам, че никога няма да го постигне. От тази мисъл аз черпя такъв един импулс за ограничаване, за освобождаване от ограниченията и искам този болен космически свят. И ви приканвам да го разгледате, да се чувствате уютно, приятно и да си починете тук сред моите картини. Благодаря ви, че сте в тази вечер. Приемете този пакет от нашия заместник директор госпожа Радостина Тонева. Радостина Тонева е нашия заместник директор. Тя оказа голямо съдействие за аранжирането на картините, заедно с Теодора Чапазова, художник в операта, и Нанко Нанев. Значи, наред до Снежа през цялото време, в петъка, в събота да не знам, в петъка редиха изложбата, защото вижте, това пространство е голямо. И за да бъде аранжирано, наистина сам човек не може. Не може да се справи. Да. И бачите очи, в случая 3, гледат много по-добре. И много по-правилно, и много по-творчески. Да, и много по-най. Сега една разкошна дама ще ви кажа няколко думи за Снежа, за картините, за събитието, на което присъстваме, и това е Ласка Стоева. Отговаря си на пълно на името. Ласкава, нежна, топла, голям приятел на Снежа. Тя е в основата на тази изложба, в смисъл като идея, като двигател. И за мен е много голяма радост да я поканя тук на микрофона. Добър вечер да кажа на всички и да ви благодаря, че днес имам удоволствието да кажа добре дошли на вас и на художничката Снежана Генева, която да представи своята изложба в Държавна опера Стара Загора. С Снежка ни свързва едно многогодишно приятелство и една много силна духовна и човешка близост. Тя е родена в Батак и като рожба на мистичните Родопи е поела и претворила в платната си красотата и величествеността на света и космоса. Днес да звучи нескромно, аз се определям като Божий пратеник на Вселената. Може би и за това тя рисува с такава лекота, но и с замах, естествено, многоцветно, енергийно. За нея бакрите са като приятели, обичат я предано и се отдават в картините й. За художника най-силно и недвусмислено говорят картините. Аз каквото и да кажа е малко, освен едно огромно благодаря за това, че нашите пътища в този живот се срещнаха. Надявам се така да бъде и занапред. И накрая искам да завърша с думите на един голям български скулптор от световна величина. Това е Георги Филин, професор в Академията за изящни изкуства в град Карара, Италия. Експлозия от цвят, лъчи и литнали цветя. Вулкан от сребърни звезди, топящи се в ледени пространства, събрани в динамични композиции, бурни, вихрени водовъртежи с огнен нуклеарен център, платна с ярки, чисти тонове, рисувани с замах и опиянение,
нереални светове в космически пейзажи, изчезващи, избухващи, като безкрайна Вагнерова симфония. Това бе емоцията ми, попаднал в картинния свят на художничката, а тя, Снежана, бе част от своята живопис с нейната топла усмивка, сините очи и лудо разпилените коси. Благодаря. Ами, само последни думи. Искам да ви кажа, че хората, някои познаваха, на някои не, дойдоха много специални хора. Бонка, например, моя колежка в операта е ваш голям приятел и има много картини. Тя си покани нейните хора. Петко Петков е много голям приятел на операта. Много голям ценител на изкуството и със сигурност ще оцени твоите картини. Благодаря на всички за присъствието ви тази вечер и се насладете на изложбата. Да. Ами, още веднъж ви благодаря сърдечно. Добре дошли сте и нека заедно да открием изложбата, да си пинем по чашка вино за здравето и успехите на всички присъстващи. За мен е удоволствие, че съм тук в Стара Загора, до сега не съм се представила тук и тук срещнах много добри хора и останах с убеждение, че не са се свършили добрите хора. Добре дошли! Ами заповядайте. При това нататък чашка вино да си вземете, да се почерпите и да разгледате картините.